Капитан Йорданов е служил като щабен офицер в отдел разузнаване на военноморското командване на Алианса в Норт-Ут, Великобритания от 2016 до 2019 година. Йорданов е един отличен пример за това как офицерите от ВМС, които служат на различни места по света, изпълняват своите задължения. Изключително се радвам, че неговата работа и всеотдайност бяха отличени от генералния секретар. Забелязани са от командира на морското командване на НАТО. Наградите са на списание Океан, но се определят след обсъждане с щаба на бойния флот. За офицер на годината е определен капитан първи ранг Камен Кокуров, началник на щаба на военноморските сили. За себе си съм казвал, че командира сам без екипажа е нищо. Ако няма хората до себе си при целия път, който съм минавал, на който винаги съм разчитал, които са ми подкрепили или са ми показвали грешките в моето развитие, никога не бих стигнал и до това отличие. Призът за екипаж на годината е за моряците от фрегатата Верни с командир капитан втори ранг Теодор Кабаков. Кораба не може без своя екипаж. Екипажа е едно цяло, въпреки че в него участват отделни военнослужащи. Важно е всеки един от тях какво дава, какви усилия и старания полага, така че в крайна сметка кораба да изпълни задачите си. Това в най-голяма сила важи за екипажа на Верни. Наградата за цивилен служител на годината получи Катя Лачкова-Неделчева. Медицинска сестра, а матрос на годината стана старши матрос, трети клас Милчо Славчев Милков, рулеви на моторен катер. Старшина на 2019 година е мичман Светослав Александров Аврамов, старшина на група мотористи на корвета.